ли, нямаш ли очи, ти за мен кажи, да видиш как душата ми кърви. Нямаш ли очи, как сега ми тежи, къде си ти, за мен забрави ли? Рано в неделя на празник камбаните бият, всички на черква отиват на Бога да се помолят. А аз със сълзи на очи отивам да го попитам, с какво заслужих да ми тежи, с какво заслужих да ме боли. Господи, като погледна живота си, все едно гледам стъпки в пясъка. До моите стъпки